С това решение ние ще изпълним един от ангажиментите си, съчетан с други мерки, за намаляване на неравенството в България, което е твърде високо за европейските стандарти. България продължава да бъде държавата с най-ниска минимална работна заплата в Европейския съюз, така че поетапно ние трябва да излезем от ситуацията на икономика, която привлича инвеститори, главно с ниските си работни заплати. И заедно с другите дейности, които се развиват от различните министерства, на икономиката и индустрията, на иновациите и растежа, на образованието и науката, ние трябва все повече да привличаме инвеститорите с това, че предлагаме производства с високо качество, висока добавена стойност и добре подготвена работна ръка. Разбира се, това ще отнеме време, но решението днес е стъпка в тази посока.